Това са Маргарита, Петя, Теодора и Симона. Мечтата им е да помагат. Затова преодоляват предизвикателствата заедно. Те осигуряват подкрепа на деца с онкологични заболявания и на техните семейства. Преди 10 години тези 4 смели жени създават сдружение, а след това и специално място, където лекуващите се деца да се чувстват като у дома си. Сега в него има арт-стая, място за технологични забавления, за игри, както и специална програма от уроци за придобиване на нови знания, които води Теодора. Горди сме, че всяка година водим голяма група деца на световни игри на победителите в Москва. Те минават под надслов След историята на болестта започват историите на победите. Именно това е нашата мисия. Да помогнем на всяко дете, преборило рака, да изживее своя триумф на победата. През 2019 година успяхме да организираме в България първите национални игри за победители. Това дава шанс на повече деца да се докоснат до емоцията на победата. Вече е факт и първата копка в близост до София на най-големия рехабилитационен център на Балканския полуостров за деца с онкохематологични заболявания и техните родители. Работата ни среща с много силни хора, борци по дух и ангели по душа. С тяхна помощ нашите деца растат като победители.